ето ни вече с Мира Кунева. Мира, започнах сутринта, правейки кафе на колегите, защото казах, че пролет идва. Това е много хубаво, обаче ме удари вече пролетната умора. Кажи ми, моля те, че планетите ще съдействат за това да я преодолеем по-лесно. Значи, тази седмица в Рибата има три планети. И по принцип, умората, липсата на концентрация, невъзможността да се съсредоточим, нали, така, върху реалните проблеми, ще бъде много силна. Тоест, помощ да не чакаме да. Горе. Да, да, да. Така ще бъде още известно време, нали, минимум една седмица. По-добре е, ако трябва да се вземат важни решения, да ги поотложим. Ако не, да си ползваме интуицията. Но, който се занимава с йога, с медитация, с рейки, той ще има една прекрасна седмица, защото тази енергия по принцип дава по-лесно да се откъснем от ума, нали, да се изнесем малко в по-нематериални сфери. Mm. Така че за тях има един добър период. Разбира се, който без се много фантазия. Който се занимава с медитация и йога, добре. А иначе, кои поне зодии са малко по-облагодетелствани? Сега. Значи, понеже всички се страхуват от ретроградния Меркурий... А той продължава. А той даже сега продължава. Бил най-май, да. Най-сериозно. Да, той до си продължава до 28 марта. До 28, добре. Тази седмица наистина има малко повече повод за притеснение от ретроградният Меркурий, защото през тази седмица се образува една конфигурация между Слънцето, Юпитер и Меркурий. Слънцето влиза в съвпад с Меркурий и това древните астролози са го наричали казими. Слънцето изгаря Меркурий. Меркурий управлява ума, логиката. Той управлява ума, управлява логиката, управлява нашата способност да вземаме, нали, концентрирани решения, обмислени. И тук ще има едно много силно замъгляне на логичния ни, така, как да кажа, елемент. Да. Празноглави тази седмица. Те се свързват в един напрегнат аспект с Юпитер. Юпитер е в Стрелеца, той там е прекрасен, обаче... Това не ни ли помага все пак? Да, но той там носи прекомерен оптимизъм. И когато замъгления ум се свърже с прекомерния оптимизъм... Тъпино еуфорични. Да, нещо може такова. Да стане точно така, тъпино еуфорични. И може да стане така, че през тази седмица много да надценим собствените си възможности. Може хората, които идват с различни предложения и обещания около нас, всъщност да не са реалистични. А ние да вярваме. А ние да вярваме, защото в този момент това е много лесно. И тук особено засегнати ще са последните 10 дена, третите 10 дена на подвижните знаци Риба, Близнаци, Дева и Стрелец. Значи Риба, Близнаци, Дева и Стрелец, никакви важни решения мислете, то не могат да мислят, да разчитат на интуицията, така ли? Сега по принцип, Стрелеца и Близнаците ще са най-засегнати, защото те са по-склонни да фантазират, да виждат, нали, нещата по-розово, така че при тях ще има по-голяма опасност от грешни решения. Дева и Риба, които винаги се страхуват, винаги се притесняват да вземат решения, но пък имат голямо желание да използват ситуациите. Девата ли ми е тази тъпа страна? Да, това е винаги един такъв страх. Искам да използвам възможностите, обаче в същото време пък да не взема много да сбъркам. Така че при тях ще има много нервно напрежение, много така страх. Тук съвета е, той живота не може да спре, обаче да се проработват нещата стъпка по стъпка, детайл по детайл, нали, за да са сигурни какво се случва, големите решения да са за след 28 март. Добре. И по този начин ще проработят аспектите. В по-добра ситуация ще са въздушните, водолеи, близнаци и везни. Венера се разхожда без аспекти, което означава, че те ще се радват по-спокойно. Тази Венера миналата седмица ми каза, че е във Водолей. Да. Аз се изпокарах жестоко с Стефан, се ядосах за някакви глупости, без нищо. Ей така, викам си, ей така, такъв любовен уикенд ще е толкова хубаво. Венерата е при мен у дома. А и той какво? Коя зодия? Овен. Не, това сигурно е от някакви други влияния. Сигурно. В хороскопа. Но в момента Венера ще е по-трудна за Лъв, за Скорпион и за Телец. При тях е добре да не излизат на първа среща, да си Венера, премислят... Лъв, Телец и Скорпион. Скорпион. Да, за първа среща, за започване на връзка в момента ще е по-труден, нали, така, периода, защото ще излязат повече напрежения, може по-бързо да свърши. Малко началото. Да, мъничко да отложат.
Иначе за въздушните близнаци, водолеи и везни, тя би трябвало да е добра за социални дейности, е, за любовни срещи, за покупки. Виж сега, личният хороскоп е нещо, което не може да бъде сменено. Щом има конфликт, там има винаги някакви лични индивидуални влияния, които провокират този конфликт. Винаги е така. Много лични иначе, бяха, аз исках да отидем на едно място, уикенда той на друго, беше много лично. Да, това е типичният конфликт, който се случва, нали, в такива ситуации. 13 март е хубав ден. Луната и Венера... Ден на дъщеря ми, така ли? Много хубав ден тази година. Луната и Венера се събират в много хубав аспект. Деня може да се използва за покупки, за козметични процедури, за срещи с приятели, за партита. Един хубав ден, браво, на който можем така повече да се порадваме. И другото, което е, цялата седмица в небето има една така хармонична конфигурация между Марс, Плутон и Сатурн. Но тя е такава, че дава нещата много бавно. Значи, хората, които искат, примерно, да си планират строежи, да си планират ремонти, или ще правят някакви дългосрочни, да речем, бизнес програми, или трябва да се конкурират с някой, трябва да се доказват. Тази конфигурация ще бъде много добра за тях, но пак казвам, тя е бавна, за стабилни неща. Най-благоприятно... То сега само слагаме основите на нещо, което ще се развива във времето. Мислиш, и то ще се развие доста нататък във времето, но иначе енергията и е така стабилизираща, земна енергия. Най-благоприятно от нея ще се заредят земните знаци, и то родените във втората половина на земните знаци, Телец, Дева и Козирог. Конфигурацията за тях ще бъде наистина добра, да си планират дългосрочни. Да. Така, за рак нищо задачи. Не чух. Криси, слушаш ли? Нищо не чух за този рак този път. Добре ли? За рак, значи, нищо няма. За рак и за Скорпион ситуацията не е толкова зле. Защото Меркурий и Слънцето, които иначе за подвижните са по-трудни, на тях може да им дадат планове за пътувания, някакви такива артистични проекти, интересни срещи. Тоест за тях ситуацията е по-благоприятна. За родените втората половина на знака, да. Добре, Мира, значи мислете, аз това запомних. Мислете, не взимайте бързи решения тази седмица. Да. Няма. Да, и да, повече медитация. Не започвай просто релаксация. Връзка, ти ходи на среща, но не започвай сега връзка. Иначе изчакай просто малко. И ти можеш да медитираш, медитирай си, йога, работи, разхождай си, се ходи на интересни места. Мира, благодаря ти. Неща. Да.